Твой ден продължава, уважаеми зрители. Благодарим ви, че сте заедно с нас в празничното издание на Твой ден. Следващите ми гости са доцент Валерия Крадашевска, преподавател по публична реч и комуникационния експерт Максим Бехар. Здравейте, радвам се да ви видя точно в този формат и точно на този празничен ден. Честит празник! Честит празник! Добро утро, честит празник! Поканихме ви, за да погледнем през призмата на историческата дата към посланията на политиците, изявените политически фигури тогава и днес. Каква е разликата, доколко те комуникират правилно, как се обединяват хората, как се разединяват, защото говорим и за сериозно разединение към днешни дни. Какъв е вашия прочит на този ден днес обаче първо, през исторически план? Празник е, действително, с голяма цел е била постигната през преди 139 години. Празник е и наистина този празник е станал възможен благодарение на голямата цел, която са си поставили нашите предци, която наистина ги е обединила, която е съединила техните усилия в една посока в името на това да се превърнем в нация. Отново да се върнем на картата на Европа и тази цел наистина е била голяма, да станем част от Европа. Това, към което като че ли ни днес отново продължаваме да говорим, че се стремим да постигнем и като че ли много често по-скоро ни разединява, отколкото да ни обединява. Тогава те са били обединени и в отговор на въпроса, който зададохте, дали е била успешна комуникацията им в онзи момент. Ами, резултата е показателен. Той е показателен. Това, че е била успешна. Точно така. Той показва, че комуникацията им тогава е била успешна. Защо обаче? Господин Бехар, разбира се, кажете дали сте съгласен с доцент Крадашевска по отношение на успешната комуникация. Подозирам какъв ще отговоря, обаче ми се струва. И затова продължавам с въпроса си. Тежестта на думите ли е била оценявана повече тогава? Или нещо друго е причината комуникацията и обединението през посланията на управленците да успява? Опитваме се да сравняваме несравними неща. Това, което е било преди 139 години, няма нищо общо с това, което е 2024 година. Начинът, по който се е говорил, посланията на политиците, те са стигали дни, може би седмици, може би и месеци с закъснение до хората, до избирателите, до българите. Плюс това, тогава послания са отправили не повече от едни стотина души. В България, Франция, Италия или където и да е, всяка държава. И това са били политиците, това са били хората, които имат власт и могат да говорят и тогава журналистите са ги слушали. Преди 139 години, нямам идея дали в България имало вестници, може да е имало преди 139 години. Но както и да е, сега 2024 година имаме 4 милиона и половина българи, които имат в ръцете си социални медии и всеки един от тях отправя послания какви ли не. Дали ще бъде рано сутрин с кафето си и ще бъде нещо позитивно и добро, дали ще бъде вечер след две ръки, да напълнят цялата атмосфера с хейт. Връщаме се на политиците. Те имат съвсем различен език. Тяхната дума не струва нищо, защото сутрин казват нещо, на обяд го отричат. Има много такива примери. Казал го и сутринта. Може би не е релевантно и не е правилно буквално да сравняваме периодите, миналото с настоящето, но по-скоро тук фокуса, който искам да ви насоча на разсъждение, е тежестта на думите. Обезличиха ли се думите като послания? Обезличиха ли се посланието наистина от политика, който говори на избирателя? Говори на хората в последствие, когато вече управлява? Не е така. Сега думите и посланията имат много по-голяма сила, защото пристигат мигновенно и пристигат до много хора. Сега да, вярно е, че ние сме заляти. Всяка сутрин няма човек, ваш зрител съм сигурен, който да не започва с мобилния си телефон или с лаптопа си или с таблета си. И сме заляти с милиони думи, милиони послания. Но в крайна сметка ги научаваме много бързо. Имаме тази уникална възможност, каквато преди 139 години не сме имали, да правим сравнения между различните хора, между различните мнения, между различните политици. В този смисъл живота ни е много по-шарен и много по-интересен и думите тежат много по-силно. Обаче, разбира се, когато имаш милиони, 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 милиони послания всеки ден, естествено е да няма такива, които да се открояват и да тежат много.
Ще ми се да застана на вашата позиция от гледна точка на тежестта на думите, обаче някак не мога напълно на 100% да се съглася. Абсолютно лично мнение, без да ангажирам никого. И то е именно заради политическата риторика. Доцент Кардашевска, вие какво мислите? Думите винаги са имали тежест. Те винаги са тежали и тогава и сега. Тежали са и преди 139 години и сега. Истината е, наистина съгласна съм с вас, че сега много бързо, като че ли едно послание изживява своя живот и идва следващото или е потушено от следващото, затиснато от следващото послание. Но истината е, че освен думите имат значение и делата. И както е писано по делата им, ще ги познаете, това важи и в пълна сила и днес. Така че зад думите трябва да имаме дела. И когато делата липсват, тогава думите олекват. Те не олекват от само себе си. Те олекват от липсата на съдържание, защита, съдържание, ефект, действие. Да. Действие. Това е, което в момента като че ли ни липсва. Думи, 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 присъстват много думи, много послания, по-силни, по-слаби. Но когато те са изпразнени от съдържание, изпразнени са от действие и не пораждат действие, тогава те олекват. Господин Бахар, комуникацията тогава и комуникацията сега на политиците със сигурност не можем да я сравняваме в никакъв случай, по нито един критерий, просто защото времето е различно. И социални медии изобщо са време. Но все пак, ако трябва да оцените комуникацията тогава и сега, каква би била оценката ви за всеки отделен, разбира се, исторически период? Комуникацията се провежда през комуникационни канали. И комуникационните канали са драстично различни с сега. Факт, и, да. И тогава. Вижте, отново, не повече от стотина души в България са имали възможност на определени позиции в държавата да изпращат своите послания към хората. И те са били много по-премерени, много по-отчетливи. Разбира се, че делата също са важни, обаче в момента говорим за посланията, които хората разбират. Сега е много по-добро време да отправиш послание, сега е много по-добро време да докажеш своите дела и не бива да ни притеснява това, че в България няма, защото няма как да не направим някакво сравнение с да кажем, политически ентусиазъм в онези години и голямото разцепление и разделение на обществото и на политиката сега. Не бива да ни притеснява това, че имаме 100 партии или 200 партии или че не може да се направи правителство. Тук само преди седмици говорихме, че политическата криза никога няма да свърши, защото това е политическата действителност всъщност. Защото това, което се случва в парламента сега, е отражение на това, което се случва в душите на хората. Има хора в един вход някъде по комплексите, които не могат да се гледат. Те живеят на една площадка и не могат да се гледат и се карат. И всичко това е отражение в нашата действителност в парламента. Не можем да искаме да имаме сега веднага, видиш ли, ето една силна партия, а ние го изживяхме този период, една силна партия, която ще има абсолютно мнозинство и тя ще ни командва и ние ще бъдем всичките много щастливи. Към днешна дата го виждаме, че няма го вече това нещо. Вероятно няма и да стане. И това е разнообразието на живота, но пък това поставя изключително високи критерии към политиците, как да говорят със своите избиратели, какво да казват и като кажат нещо, да си го изпълнят. Ако не си го изпълнят, не могат да бъдат политиката. Чао! Тема за разговор ли е днес факта на това, че целта е била една тогава, преди 139 години, голяма цел, постигната е с обединение, а днес ние не можем да оповестим, че имаме мнозинство. Базата на политическия живот. Нямаме целта. Нямаме визията. Около какво да се обединим? В момента нямаме тази идея, тази цел, която е обединявала нашите предци по това време. Ако се върна пак на въпроса преди малко, да, наистина каналите са различни, но всъщност триадата е една, оратор, реч, аудитория. Чрез какви канали ще достигнем до нашата аудитория, това вече е допълнителен въпрос, допълнителна тема, но всичко е едно и също от Аристотел насам. Оратор, реч, аудитория. Имаме как тя ли ги ще Разбира се. Разбира се, че ги имаме. Имаме оратор, имаме речи. Ама добри. И добри. Разбира се, че имаме и добри.
Винаги е хубаво да имаме с какво да сравняваме. Когато имаме не толкова добри, могат да изпъкнат тези, които са по-добри. Но отново, нямаме голямата обединителната цел, която да ни посочи посоката. Кой е виновен? Ние като гласоподаватели, избиратели, като гражданско общество или политиците? Защото пък политиците ние ги избираме, ние ги изпращаме там. Те са част от нас, те са от те са част от обществото. Ако ние нямаме една обща цел, ако всички не сме наясно към какво се стремим, къде искаме да стигнем, можем да стигнем където си искаме. Значи цел имаме. И тази цел на всички нас в България е да живеем по-добре. Обаче е леко размита като цел. Защото имахме 89-90 година, падна комунизма и всички ние бяхме супер ентусиазирани да живеем по-добре, да има свободен пазар. Това беше целта. Свободни медии. Даже идеята беше да имаме свободни медии. Ние не си представяхме какво да има свободен пазар. Ето, има свободни медии. Тази дискусия с свободните медии продължава и днес. Само да кажа, нали ли сме свободни медии? Да. Продължава в съвсем друга плоскост. Така е. И с съвсем други теми. Така е, имаме ги. Имахме свободен пазар и бяхме много ентусиазирани. След това дойде 94-та година. Ама много искахме да станем нещо на световното по футбол. Станахме нещо, обединихме се. Това беше голяма цел. Нали, всички помним, вие не разбира се, защото не сте била родена. Обаче 94-та година цяла България беше по улиците. 94-та година, между другото, я помня, което нали, може би не трябваше да го казвам, да запази имиджа си на млада жена. Цяла достатъчно млада, за да не помни 94-та, но аз помня тогава. След това имахме 2007-та, да. Европейския съюз. Това беше най-голямата цел, която аз изпомням през изминалите 30-тина години. 2007, да станем част от Европейския съюз, да може да пътуваме свободно, да може да работим свободно. Но това е огромна цел, която сме постигнали. Постигната е. В Германия има 600 хиляди. Вече възприема за даденост, между другото. Да, ние си я приемаме като така отпаднало от Господ. В Германия има 600 хиляди, които работят. Българи. В Испания има 500 хиляди българи, които работят. В Великобритания е малко по-трудно, обаче и там има огромна група от българи. Това са хора, които се реализират в чужбина, печелят пари, издържат своите родители тук, учат се на интересни неща. Някои от тях се връщат, някои от тях не. Тоест, това беше една огромна цел, която ние прескочихме и сега изведнъж казваме, да, искаме да живеем по-добре, искаме да имаме стабилно правителство, обаче това са малко размити цели. Но трябва да свикнем с това, защото от след Европейския съюз, къде повече? Да, Организацията за икономическо сътрудничество и ОИСР, нали? Това е голяма цел да влезем, ама тя някак си е далечна. Тя няма да се отрази чак толкова чувствително на хората, които гласуват. Ние, според мене, сега е времето, 2024 година, когато всеки един от нас в своето си семейство, в своята си компания, в своя си кръг, трябва да си постави своя цел. Трябва да си постави своя цел. И когато аз имам свои цели в бизнеса, с моята си компания, като ги постигна, знам, че ще дам добри заплати, ще осигуря добра работа на много хора. И ако вие ще направите вашата си цел да предаването да е още по-гледано и да има още по-интересни гости, още по-интересни теми, тогава ще живеем по-добре. Доцент Крадушевска. Съгласна съм с това, че когато си поставяме, всеки сам за себе си постави цел и започне да я преследва, това ще увлече цялото общество. Но все пак, какво ще ни обедини? Когато моята цел е да развия собствения си бизнес, това е чудесно, това е много хубаво и аз ще положа всички усилия, за да го направя. Но за всички ни е ясно, че не можем да мислим само за моята градинка. Да, моята градинка трябва да се оправи. Но кое е това, което ще ни обедини като нация? Това националният интерес, за който постоянно говорят политиците, някак не звучи съдържателно, а по-скоро се ползва като клише, израз ли е ето темата. Точно отново стигаме до кой го посочва? Съдържанието, до смисъла, да. Тежеста, която слагаме как в думите. Как се определя националния интерес? Защото аз мога да го възприемам по един начин, вие по друг, господин Бахар по трети. Това се опитвам да разбера. От кого да го очакваме това? Да се припознаем в него? Вие отговорихте да се припознаем в него, да видим себе си в него, за да можем да го направим свой. Иначе той ще остане празен, той ще останат едни празни думи. И напоследък все повече чувам, не искам да ми говорите за евроатлантизъм, не искам да ми говорите за национална сигурност, не искам да ми говорите за национална ценност, за мен това нищо не означава. И наистина, като че ли, поради ред причини, най-вече заради бързите технологии, чрез които думите достигат до нас, те като че ли започнаха да се изпразват от съдържание. Ние нямаме време да ги осмислим, защото преди да ги изговорим тези думи,
ние трябва да имаме време да сме ги помислили, те да са се родили в нас, да ги изговорим и да дадем време на аудиторията ни по същия начин не само да ги чуе, но и да ги възприеме, да ги осъзнае, да разбере какво означават те за тях, какво стои зад думите, какви картини, мисли, чувства, емоции се раждат в резултат на тези думи, които чуваме. Ето това е трудният момент. Хайде да се върнем 139 години назад тогава. Хайде. Щом е 6 септември. И тогава и сега националният интерес е бил един. И това е ние да си вършим честно, почтено работата, както са вършили нашите прародители тогава, преди 139 години. И когато имаме добри семейства, имаме добър бизнес и сме честни и почтенни, няма нищо по-ценно от това. И когато всички хора, или колкото се може повече хора, или колкото се може по-голяма маса от хора в България го правят това нещо, тогава държавата ще стане по-добра. Няма по-ценен и по-отчетлив национален интерес от това да си вършим добре работа и да сме честни и почтени. Толкова е простичко. И няма нужда от чак толкова големи лозунги, и няма нужда от чак толкова големи призиви да бъдем такива, да бъдем такива. Върши си работа честно и почтено, кой колкото може. Някой може да изкара 100 лева, друг може да изкара 1000 лева, трети може да изкара 100 000 лева с честен и почтен труд. И това се случва в всички развити демокрации по света от години. Това са човешките ценности, абсолютно съм съгласна. Но освен тях, нашите предци са имали идеята и целта им е била да се превърнем в нация, да се обединим. Това е което се случва по време на съединението. Ама ние сега сме нация. Съединението и то е много между... добра нация. Не и то много обединена, бих казал. Дали сме обединени? Да, разбира се. Един гласува за една партия, друг гласува за трета партия, втора, четвърта, пета. 100% по-добре, отколкото като бяхме обединени през всички тези 40 години, когато гласувахме за една единствена партия, 99%. Безспорно, никой не спори обединени за това. Обединени сме, защото сме българи и живеем в България. Така е, но имаме ли цел, към която да се стремим всички заедно? Тогава целта е била да се обедини княжеството с Източна Румелия. Да се превърнем в свободна и демократична, в смисъла в който нашите предци са го разбирали, европейска държава. Да се откъснем от Евразия, да се откъснем от империите и сами да определяме съдбата си. И да, вече сме такава държава. От много години. За съжаление, аз мисля, че твърде много давление има върху нас и като че ли губим тази посока. За това дали сме обединени или разединени, връщам назад лентата, защото пак гледам към политиците. Лично мен наистина много ме велече фокуса към политическата обстановка и терен. Може би защото там имат сериозни проблеми в момента, турбуленции. Не знам от кога не сме имали редовен кабинет. Но Румен Радев, като настоящ президент, държавен глава, беше обвиняван на няколко пъти и от политици, и от политически наблюдатели след новогодишни свои речи, че разединява вместо да обединява обществото ни. Там някъде намираме ли наистина теми и поводи за разединяване, подклаждани от политиците? Господин Бехар. Такива винаги ще има, защото самите политици имат различни политически, част от тях и икономически възгледи. И след като те са различни, ако спазват добрия тон, ако няма напрежение или арогантност в тяхните думи, в тяхните послания, има, да. Има, от време на време го има. Но никой не може да вини и друг политик, че има различна позиция. Позиции, да. Въпросът е доколко се подклажда това разделение в обществото. Едва ли ще дадем отговора и ние тримата тук с вас. Факт е, че сме разединени по едни теми, по други надявам се да се обединяваме не само покрай спорта. Някои от моите гости днес, между другото, го казвам, мисля, че Добромир Банев. Хубаво е, че се радваме и всички сме обединени, когато се връща наш спортист с олимпийски медал, но е хубаво да ни обединяват и още други редица теми, победи, цели, които сме точно си поставили. Точно така. И тук, ако мога да вметна. Всъщност, ролята на политиците би трябвало да бъде да отстояват своите принципи, макар да са различни, но те трябва да ги отстояват и трябва да се опитват да ни привличат и да ни обединяват около тези принципи, които те отстояват. В този смисъл мога така съвсем честно да кажа, че по мое професионално мнение, речите, които чуваме в последните години, новогодишни речи, се отдалечават твърде много от начина, по който трябва да звучи една такава реч.
чисто теоретично дори погледнато. Не говорим само за това какво отстоява нашия президент настоящ в момента. Така че никак не е странно, че цялото ни общество е разединено, тъй като това разединение непрекъснато се подклажда сред нас чрез речите, чрез посланията, които се отправят. Обърнете внимание, много често се случва в политическата ни среда в момента да виждаме как едни хора уж се обединяват, но те се обединяват срещу. Тоест ние се обединяваме, за да разединим нещо, да разделим нещо друго. И това като че ли стои в основата на всички обединения в момента. Господин Бахар? Това е казус естествено. Обаче аз се опитвам да погледна важните неща или по-голямата картина. Имаме свобода. През всички тези 30 години загубихме, някои загубиха пари, някои загубиха имоти, други успяха, четвърти, различно, пътуват в чужбина, останаха там. Обаче в България се запази свободата. Свободата да се изразяваме, свободата да правим бизнес, на всеки му различно. И ако това нещо ни обединява, ние да запазим тази свобода, и да можем да бъдем толерантни и почтени един към друг. Казвате нещо много важно. Тази държава цена няма да има. Към момента не се чувстваме застрашени, за да изпъкне така това обединение. Много вярвам обаче, за да завършим оптимистично, че ако не дай си Боже сме застрашени, буквално тази свобода бъде застрашена, ще видим това обединение. Хубаво е да виждаме обаче и онези по-малките цели в крайна сметка, за да не стигаме до онази история, пак ще я повторя между другото с залата и министрите вътре в нея, как някой казва господин министър, всички се обръщат, защото всички са били министри, а в един момент ще търсим министър, защото хората ще спрат да желаят да вземат. Знаете ли, аз си мисля наистина, че и сега съм обединен. Няма българин, няма ваш зрител, който да не иска да живее по-добре, да печели по-добре, неговите деца, неговото семейство. Това ни обединява. Голяма част от нас или от хората нямат ясна концепция как да го постигнат. И както казва моят приятел Сашо Морфов, всички в България искат да забогатеят, ако може да обят. И имаме различни пътища и концепции как, как да го направим. Иначе сме обединени в това, че искаме да живеем по-добре, искаме България тук съм да стане сигурна. По-добра страна. Тук съм сигурна. Едва ли има човек, който да каже, че не иска така да живее по-добре? И аз наистина вярвам, че сме съхранили поне малка частица от онзи възрожденски дух, който пази националните идеали и националните ценности и който би могъл отново да ни поведе и всички заедно наистина да гледаме в една посока. На финала искам да завършим, цитирайки ви Здравка Евтимова, която беше тук при мен, писателката Здравка Евтимова, която казва така, нека почтеността да бъде продължение на съединението. И тя го нарече този път и този момент бъдещето на почтеността. Мен много ми хареса. Виждате ли такова бъдеще на почтеността? Аз виждам бъдеще на прозрачността, което е всъщност най-важният фактор за една почтенност. Защото сега нашето общество, за разлика пак от преди 139 години, може да бъде прозрачно и всяка секунда всеки може да знае всичко за всеки друг човек. И аз твърдо вярвам, че това, което е прозрачно, е почтенно. Ако искаш да, примерно, много пъти са ме питали какво е корупция. И аз казвам, проста работа, какво е корупция. Ако някой ти подари скъп подарък, за да му свършиш някаква работа, и ти можеш да го споделиш пред медиите, това означава, че не се чувстваш корумпиран. Обаче, ако ще си го скриеш в джоба, скъпа писалка, пари, какво ти да е. Часовник, например. Часовник, например, да. Тогава това означава, че нещо си гузен. Тази прозрачност, да споделяш всичко, да правиш всичко прозрачно, както в бизнеса, така и в общественото ти положение, според мен, ще води до етика. А етиката и почтенността е най-важното нещо в момента, което трябва да ни обединява. Най-важното. Финални думи. Трябва да имаме вяра. Към прекрасните думи на Здравка Евтимова, аз бих добавила и това. Вяра. Благодаря ви много за това, че бяхте тук, че дойдохте в студиото. В тези празнични дни обикновено хората пътуват, но вие останахте тук и взехте участие в твоя ден. И смятам, че споделихте много любопитни и важни ключови послания. Надявам се да има кой да ни слуша и на нашите зрители да е било интересно. Така че ви пожелавам един хубав празничен ден. Насладете му се и до много скоро. Така ще се разделим, защото ще ви очаквам отново в студиото ни. Вероятно по по-злободневни теми ще ви поканим. Господин Бахар периодично влиза като политически наблюдател, доцент Крадашевска и вие също така не избягвате тази роля. И сте ни ключови гости, защото четем по думите на политиците и по тяхната комуникация, а проблем с комуникацията днес политиците определено имат.
Дано да ви слушат. Затова казвам, дано някой да ви е чул и този път в нашето студио. Благодаря, Лора, и поздравление за прекрасното предаване. Благодарим ви. Това е голяма оценка за нас. Уважаеми зрители, с вас обаче още не се разделяме, защото имаме още теми. Така че останете с нас, една бърза реклама, както ви казах и по-рано. Празник, не празник, без реклами не може. Така че имайте търпение, останете с нас до финала.